Най-накрая се научих как да си намирам перфектният цвят фондютен и сега ще ви кажа какво трябва да направите и вие. Първо, влизате в сайта, който се казва colorwise.me и там трябва да си качите ваша снимка и ще ви анализират и ще ви кажат точно кои са цветовете, които ви ходят. На мен ми излезе, че съм cool summer, т.е. студено лято и ми ходят студени, но ярки цветове. И това, че ми ходят студени цветове, означава, че под тона на кожата ми също е студен и си избирам само такива фондютени. И другото нещо, което правя, след като вече имам един фондютен, за който съм сигурна, че е точно моят цвят, влизам в един сайт, който се казва matchmymakeup.com и там избирам фондютена и цвета, който в момента ми е подходящ и там ми дават предложения за абсолютно всички други фондютени и коректори, които са с подобен на този цвят